Идеята за ръгби клуб в Варна да се... Тогава, когато аз дойдох от София и бях треньор на 11 годишен шампион Локомотив София и на националния отбор и станах преподавател в Висш медицински институт. Тогава професор Гаро Каприлян каза: Иване, хората искат от тебе и във Варна да има ръгби. И тогава се събрахме професор Владимир Лисичков и още хора, които присъстват днес, тук дори и доктор Николай Николов Събев, шампион на България, беше на 10 км от атлетиката, тъй като аз бях специалист по атлетика. И можахме да направим през на края на ноември, началото на декември, първото събиране в Медицински институт, където се положиха основите за развитието на ръгби спорта във Варна. Златните години обаче на варненското ръгби идват малко по-късно. Когато идват купите на страната, титлите на страната, малко повече за това време. Ами ние започнахме много сериозна подготовка, селекция. Трудно беше, защото свързването на ръгби се смяташе в България като за един груп спорт, а не за един мъжестен спорт, атлетичен спорт, силов спорт, който допада на българския темперамент. И ние бяхме завоювали доста сериозни позиции в европейския ръгби елит, тъй като на времето сме побеждавали и сборна, и Полша, и Чехия, и Германия, и Югославия, да не говорим. Те с Унгария, тези в Испания. Но поради липсата на терени специално за ръгби, където да се проведат тези тренировъчни процеси, не беше така подсигурено и с съоръжения, които да подпомогнат. Селекцията на Спартак, която беше в 90-та година, беше на такова световно ниво с тези 4 румънци, двама от които бяха номинирани в топ 10 на света. Но тогава постигнахме изключителни победи и бяхме на професионални начала, за което много благодарим на тогавашната управа. Международните ни срещи, като например в Лондон, 3 мача, 3 победи и то с туйка на майката на ръгби спорта на Лондон. Изобщо ръгби спорта се е радвал на много големи успехи, въпреки оскъдната подготовка, оскъдните условия, с които са ни давали. Имахме ръководство, след като се преместихме от Черно море заради финансови проблеми, не ни дадаха тези пари, които двата мача бяхме спечелили около 15 000 лева. Тогава те бяха много пари, искахме да такова и ние отидахме в Спартак, където наприеха радушно. Започнахме оттам и при обединението станахме ЖСК Спартак и на всички фестивали, които са провеждали, на националния отбор сме давали около 12 човека. Аз бях треньор на дълги години на националния отбор. Но имаше един такъв период, в който Спартак го нямаше, затри се този отбор и преди да се роди 2000-та година ръгби клуб Варна имаше един вакуум. Това се получи тогава, когато аз 90-та година се пенсионирах от Медицински институт и казах, че до тук и оставих отбора. Той беше на професионални начала, шампион на България. И просто исках да си почина и трябва да се благодари на ръководството на дружеството Спартак през сезонен период, когато в дружеството имаше 4 треньори под мое ръководство и ние бяхме постигнали почти във всяка възрастова група шампионски титли. Това е един огромен успех за Варна, въпреки че някои хора още от обществено-политическите формации в града не дават такова голямо значение, защото в момента ръгбито е един от най-нашумялите и модерни спортове в всички страни на света. И няма, сега смело мога да кажа, че няма страна в света, където да няма да се развива ръгби и то и сред жените. Така че ние имаме детския отбор на капитан Петко Войвода от девойките до 14 годишна възраст са държавен първенец за девойки до 12 години.